Здравейте, продължавам с разясняване на въпроса каква да бъде темата в констелацията, може ли тя да претърпи промяна и поради какви причини. И когато дойдем в констелационна група, идваме с едно намерение, с една формулировка на нашата тема и след първата констелация тази тема, това заглавие може да претърпи корекция, да бъде различно от първото. След следващата констелация, втората тема може да се преформулира, да бъде коренно различна от предишните. Това, че темите се променят, се дължи на факта, че когато участваме в чужда констелация, дали като представители или като участници в кръга, ние получаваме отговори на много от нашите въпроси. Затова не се налага на всяка цена да седнете на стола на клиента и да имате констелация. Обикновено, когато хората седнат на клиентския стол, са по-притеснени, по-затворени, трудно им е да споделят и са доста по-склонни, което в някаква степен забавя или затруднява ефекта на констелацията. Когато сме отстрани като участници в констелационния кръг, тогава сме много по-спокойни, защото не касае нас. Фокуса не сме ние. Но енергията циркулира във всички нас. Няма как да бъде насочена само към клиента, така че всеки един от нас, всеки един участник, както и самият аз, получавам доста от една констелационна сесия. И бих насърчил всеки един да участва в констелация на някой друг като представител. Какво ще рече да бъдем представител в констелация? Представител в констелацията се изисква да бъде абсолютно автентичен. Да не прииграваме и да не спестяваме. Ако идват емоции, да ги пускаме. Ако нищо не усещаме, да не си мислим, че по този начин проваляме констелацията на клиента. Каквото идва от нас, това смени. Да бъдем изцяло автентични. Преиграването или спестяването не помага на клиента да се изясни неговата тема. Затова как се влиза в констелационното поле като представители, когато сте там, практически показвам с някои от хората в кръга, как се влиза в ролята на представител и как се излиза от ролята на представител. Всички тези неща ще ги чуете там. Ще продължим с обяснение на сесията в следващото видео.